Често го наричат чете на Бога. Архангелът, който го познаваме и като Хамуел или Хамуел, е пазителят на божествената любов и небесната справедливост. Ако се чувстваш изгубен, притиснат от вина или търсиш просто дълбока емоционална промяна, той е енергията, към която трябва да се обърнеш. Къде се среща и в кои религии? Хамуел не е толкова популярен, както е Михаил или Гавриил, но неговата роля е ключова. В Кабала той се счита за един от 10 архангела и се свързва с сила и строгост, но се пречупва през справедливостта. В християнството често се отъждява с ангела, който утешава Исус преди неговото разпятие. В езотериката той е водач на силите, ангелският чин, който се грижи за равновесието във Вселената и защитава човечеството от негативни влияния. Неговата енергия е мекота и желязна дисциплина. Цветовете, с които се комбинира, е розово, безусловна любов и бледо-зелено лечение. Той е търсач, който помага да намериш това, от което си загубил. Било то мисъл, вещ или изгубена връзка. Наричат го още освободителят на вина. Неговата специализация е да ни покаже къде свършва нашата отговорност и къде започва новата, т.е. чуждата. Така да бъде.